Музикална новина. Екип на шведската телевизия вече подготвя видеовизитката на Елица Тодорова и Стоян Янкулов, които ще представят България на конкурса Евровизия през месец май. Тази година видеовизитките на участниците ще изглеждат различно. Милионната аудитория на Евровизия ще види нашия клип непосредствено преди българите да се качат на сцената, за да изпълнят песента си «Само шампиони». Двама изпълнители и една страна в 40 секунди. Това е концепцията за българската визитка. За първи път организаторите на конкурса включват самите музиканти във видеопредставянето на държавите участнички. Два месеца преди полуфиналите на конкурса, за реализацията на клипа у нас пристигна шведски снимачен екип. Трима души с един специален фотоапарат, който вече запечата Елица и Стоян в Националния исторически музей. За пръв път ни правят такава визитка и аз се радвам, че те имат време, за да разгледат едни от най-емблематичните за България места. Шведите вече са впечатлени от храм-паметника Свети Александър Невски и от античния комплекс Сердика. Но за снимките на клипа избират и места, с които изпълнителите са истински свързани, като родната къща на Стоян. Решили са сега да заснемат изпълнителите Евровизия с нещо по-необичайно, нещо, което правят извън музиката. Ще можем да видим как Стоян сам прави своите палки и как Елица се гримира, как заедно преподават на деца в училище. След това ще ги заснемем и София, за да можем да покажем и София. След столицата шведският екип продължава снимките на българската визитка в Пловдив. Елица и Стоян ще излязат на сцената в Швеция на 16 май, когато е вторият полуфинал на конкурса.